Okay, so before to proceed, I would like to welcome you all in Indian style. Namaste. Преди да започнем, искам да ви поздравя с добре дошли в индийски стил. Намасте. Yes, and today we are going to discuss a very important, very interesting, and I think a very necessary, useful topic for you all. Днес ще дискутираме един много интересен и надявам се интригуваща тема за вас. That is Ayurveda for beginners. Това е аюрведа за начинаещи. Yeah, because I said it's important or necessary because we have been doing different webinars on different topics. Казвам интересен и важен, защото ние правим вебинари на различни теми от аюрведа. Yeah, with like Prakriti or body type or how to boost your immunity. Например, пракрути или типове тяло или как да подсилим имунитета си. Yeah, or recently we have done the joint pain and Ayurveda. Наскоро направихме ставни болки според аюрведа. Yeah, so to understand all those webinar, like there is an importance, there is a need for you all to prepare the base knowledge of Ayurveda, and for the newcomers, it's very important to introduce them. И за да разбирате аюрведа и нейните теми, особено за хората, които са в момента за първи път ни гледат или не са гледали нашите вебинари, е важно да разберат базата и основата в аюрведа. Yeah. Затова правим този вебинар. Yeah, and that's why we are coming up with this webinar, that is Ayurveda for beginners. И затова ние подготвихме тази тема днес, аюрведа за начинаещи. Yeah, and secondly, it is very important for you all to have the basic knowledge of Ayurveda, the basic knowledge of basic principles of Ayurveda. И според мен е много важно за вас да научите и да разберете базовото и основното познание за аюрведа и теория. Yeah, to understand, so it will help you to understand yourself in more better way and to lead the healthy and happy natural life. Което ще ви помогне същевременно да разбирате по-добре себе си, тялото си, неговите функции и да живеете един по-балансиран и здравословен живот. Yeah, and I consider that you all are like a beginner, totally new for this Ayurveda. So don't worry that we are going to start right from ABC of Ayurveda. И подозирам, че вие всички може би сте начинаещи в тази тема, затова не се притеснявайте, ще започнем от А, Б и В в аюрведа, основните теми и теории. Yeah, because I understand when you start something new, okay, it is really difficult, and especially when it is the science of Ayurveda, I understand it can be difficult for you. И аз подозирам, че започвайки с такава съвсем нова и не особено позната наука като аюрведа, за вас ще е трудно да разберете, затова сме подготвили тази тема, за да ви въведем в нея. Because I understand the pain and the difficulty when you start something new, the same way I feel for understanding the Bulgarian language. Защото мога да си представя как се чувствате с аюрведа, както например аз с български език, идвайки в България и започвайки нещо съвсем непознато и непонятно за мен. So don't worry that today we are going to go slowly, and I'll give you the basic knowledge of Ayurveda in more simpler way, so to make you fall in love with Ayurveda and not to scare about Ayurveda. Не се притеснявайте, днеска ще процесираме бавно, ще засегнем основните теми и идеи на аюрведа. Yeah, and I consider that you all are beginners, so that you will have questions. So don't worry. Again, we have kept the question answer session at the end of this webinar, so you can keep your question ready, and we'll answer all those questions at the end of this webinar. Така че всички ви ще възприемам днес за начинаещи. Ще имаме време и за въпроси и отговори. В края на нашата сесия сме запазили време, в което може да си зададете вашите въпроси и ние да отговорим. And I'll try my best to make this webinar as a perfect start for your holistic journey with Ayurveda. И аз ще дам най-доброто от себе си, за да направим този старт за вас в холистичната наука Аюрведа едно прекрасно изживяване. Okay, so let's start with the topic Ayurveda for beginners. Да започваме с днешната тема Аюрведа за начинаещи. Okay, so the first question, like when we introduce to this topic Ayurveda, what is Ayurveda? Първия въпрос и първата тема, която ще разискваме е какво е аюрведа. Yeah, because you all must have heard about Ayurveda, like in your yoga club where you go for yoga, or from the wellness magazine you read. Може би всички или повечето от вас са чували за аюрведа като название, като наименование в йога клуба, където ходите или от някакви печатни материали или в интернет информация.
or from the bottle of ashwagandha or kurkuma you buy. Или може би от шишетата на ашваганда или куркума, които купувате от някой магазин. Yeah, so for you all, you have the idea there is something called as Ayurveda science existing, but the picture is not clear. Предполагам, че вие всички имате някаква представа за съществуването на Аюрведа, но може би картината не е съвсем ясна. So I think that it is like understanding an elephant in a dark room. Представете си, че сте в една тъмна стая и вътре има слон, а вие не знаете всъщност какво има вътре. Yeah, so like somebody who is touching the tail of elephant in a dark room thinks the elephant is like a tail. Някой, който е в тъмната стая, пипа опашката на слон и си мисли, че слона е като опашка. Yeah, somebody who is touching the trunk of an elephant think elephant is like a pipe. Или някой, ако пипа хобота на слона, си мисли, че това е тръба и си мисли, че слона е като тръба. Yeah, so same way for you all, the perception of Ayurveda is in different angle, in different way. И сигурно възприятието за Аюрведа на всеки един от вас е различно по различен начин. Yeah, so don't worry, but that I'll make these things clear and easy for you to understand the basic things of Ayurveda in a more simpler way. Не се притеснявайте, аз ще ви помогна да разберете Аюрведа по по-лесен и прост начин. Yeah, so what is Ayurveda? To understand this, let's split this word Ayurveda into two parts, Ayu and Veda. За да разберете какво е Аюрведа и значението на думата, нека да я разделим на две, Аю и Веда. Yeah, so here when we split this word, Ayu means life. Като разделим думата на две, Аю означава живот. Yeah, and Veda, that means knowledge or a science. А Веда означава знание или наука. Yeah, so I think now it's clear to you that Ayurveda is just not a science with some health problem and the treatment, but it's a complete way of life. И може би сега вече добивате представа, че Аюрведа не е просто някаква наука, теоретична наука, а това е наука за живота. Yeah, so it's I can say it's a guide or a manual to lead the healthy and the happy life in a most natural way. Това е пътеводител или ръководство как ние може да живеем, ние хората може да живеем живота си по най-хармоничен и здравословен начин. Yeah, and I think this is the only science which has the meaning for its name, that Ayurveda, the science of life. И може би това е единствената наука, която съдържа това още в самото си название Аю и Веда, което означава, вече разбрахте, живот и знание. Yeah, and like I said, it's not just the treatment of some health problems, but it's a complete way of having a beautiful, healthy and natural life. И може би вече разбирате, че това не е само медицинска наука, която се занимава с третирането на болести и заболявания, ами това е един завършен начин на живот, за да бъде той балансиран и да се води в най-добро здраве. Yeah. So secondly, Ayurveda is a science which is originated in ancient India around 5,000 years ago. Аюрведа е наука, която започва съществуването си от древна Индия, може би преди 5-6 хиляди години. Yeah, and like I said, it is the science which honors or which gives equal importance for your like a body, mind and your soul. И това е наука, която дава еднаква тежест на тяло, ум и дух да бъдат в баланс. Yeah, or I can say like your physical health and your psychological health. Аз бих казал така, вашето психологическо здраве и физическо здраве трябва да бъдат балансирани и добри. Yeah, and secondly, the Ayurveda is a science which believes in making everyone pure from inside. И Аюрведа смята, че всички трябва да бъдем чисти отвътре. So to boost their immunity, boost their natural health power naturally, so that they can fight against different health problems around them and they can keep themselves safe naturally. Да подсилим натурално нашето здраве и нашата сила на имунитета отвътре, за да може той да се бори с заболяванията и с всички проблеми, които възникват в живота. Yeah, and I think like you all must have understood the importance of your natural immunity in this period of corona. Може би всички вие вече разбирате значението на силния имунитет в този период на коронавирус пандемията. Yeah. So Ayurveda is a science which make everyone responsible for their own health. Аюрведа е наука, която прави всеки човек отговорен за собственото си здраве. Yeah, so it's not like just like a spoon feeding science and just okay, take this and directly you will be healthy. It's I can say it's like a guiding path for you all to understand what is good for you, what is bad for you.
Това не е наука или това не е тип медицина, която само да ти даде лекарството или лекар да ти каже изпи това и отутре ще си здрав. Ами това е едно цялостно ръководство за управление на живота и на здравето на всеки един човек. Yeah, and it's your choice that you want to have a good life or with the life with the health problems. И всъщност избора е на всеки един човек дали ще има той един добър, здравословен и балансиран живот или ще има такъв със здравословни проблеми. Yeah, and that's what I mean that Ayurveda believes in making everyone pure or stronger from inside. It shows you the path. И това е, което ви казвам, разбирането и вярването на Аюрведа, че трябва да бъдем чисти и здрави отвътре. И всъщност това е един път на здравословен живот, който ни учи Аюрведа. Yeah, and that's why we say that Ayurveda is a science which teaches us the wisdom of living your life in a most harmonious way with the nature and in a happy and healthy way. И Аюрведа е наука, която ни учи как по най-добър начин и природен начин да живеем балансирано нашия живот. Yeah, and secondly, Ayurveda is said to be an eternal science. That means like which don't have any starting point or nor end point. И Аюрведа се смята за една вечна наука, която няма начало, същевременно няма и край. Yeah, so it's like a vast ocean, and it's like you're up to your wish that how much you want to swim and how much deep you want to go. Тя е като един океан, в който може да плувате колкото дълго на вас ви се иска и постоянно да откривате нещо ново. Yeah, and to swim in this wonderful ocean or in the treasure of this knowledge of Ayurveda, to understand the basic principle is very important, and that's why we are doing this webinar today for you all. И за да плувате в океана на познанието на Аюрведа, трябва да познавате неговите основни принципи, затова ние правим този вебинар за вас тази вечер. Okay, so let's move to the next slide. That is, let's see history of Ayurveda. Нека да преминем към следващия слайд, или това е историята на Аюрведа. Yeah, so far I think I am clear to you all that you understood what exactly Ayurveda is. Надявам се вече за всички е ясно какво е Аюрведа. Yeah, so now let's see the history of Ayurveda. Нека да разгледаме сега набързо историята на Аюрведа. Yeah. So like I told you, like it's a science which originated from ancient India around 5,000 years ago. Както ви казах преди малко, това е наука, която започва съществуването си от древна Индия преди около 5000 години. Yeah, but I say around 5,000 years because nobody knows exactly when Ayurveda was not existing. Казвам около 5000 години, защото всъщност от тогава има писмени източници и никой не знае кога започва съществуването си тази наука. Yeah, because till 5,000 years we find the written reference about Ayurveda. И се смята 5000 години, защото от тогава наистина са намерени писмени източници относно Аюрведа. But even before that, Ayurveda was existing, and it is proven that Ayurveda was existing in the form of oral tradition. И е доказано всъщност, че Аюрведа съществува и преди това, но се е предавала от уста на уста и от поколение на поколение. Yeah, and before that, like I said, when in an oral tradition, the knowledge was passed from generation to generation in an oral form. И преди това познанието се е предавало от поколение на поколение в вербална форма. Yeah. Secondly, when we talk about the history, let me tell you that that whatever Ayurveda what we have in our hand is not complete, unfortunately. И искам да ви кажа, че това, което имаме като познание за Аюрведа, не е цялостно, не е в своята пълнота, за съжаление. Yeah, because you all know that India was ruled by different countries like British or Mughals. Може би знаете от историята, че Индия е била управлявана от различни други държави, от Великобритания, от муглите. And they all tried to destroy this beautiful treasure of science of Ayurveda. И всички нашественици са се опитвали да унищожат това красиво познание на Аюрведа. Yeah, so don't worry, but whatever Ayurveda what we have in our hand right now is more than enough to make us understand the importance of life and how to lead it in a most beautiful, harmonious way with the nature. Но не се притеснявайте, това, което имаме в ръцете си днес е напълно достатъчно, за да ни научи как да живеем абсолютно хармонично и в един здравословен и природно съобразен начин на живот. Yeah. So the original text of Ayurveda, what we have, they are written in language Sanskrit. Древните текстове, които имаме на Аюрведа известни на човечеството, са написани на санскрит.
Yeah, and then they are translated into the different regional languages according to the regions. И същевременно и в последствие те са преведени на различни езици според това къде в кои региони са имали нужда от нея. Okay, yeah. So we have discussed about what is Ayurveda and what about the history of Ayurveda. До сега дискутирахме какво е Ayurveda и историята на Ayurveda. Okay, so I'll go slowly as you are totally new to this topic, and that's why we'll go slowly, and I hope I'm making some sense and you're getting this knowledge. Ще вървим бавно натам в темата, защото аз ви възприемам като начинаещи в нея. Затова ще бъдем максимално обяснителни, за да разберете темата по възможно най-добрия начин. Yeah. So now next point is what is the health? When we can call the person as a healthy person? Следващия въпрос е какво е здраве и кога може да наречем един човек здрав. Yeah. So like immediately you all can say that when I don't have any health problem, that means I'm healthy. Може би някои от вас ще кажат, когато нямам здравословни проблеми, значи аз съм здрав. Yeah, but when we look at the definition given in Ayurveda, you will understand the beauty and the seriousness, gravity of this science of Ayurveda. Но когато видим цялостното обяснение какво е здраве според Ayurveda, виждаме колко е дълбока и колко е мъдра тази наука. Yeah. In Ayurveda, it is said that a person is healthy person when he's physically fit, when he's mentally fit, and when he's socially fit. Then only he can be called as a healthy person. Ayurveda ни казва всъщност, че когато един човек е в пълно физическо, психическо и социално благополучие и здраве, той тогава е здрав. So isn't it like a beautiful and sounds like a complete definition of health? Не ви ли звучи красиво и като една завършена дефиниция за здраве? Yeah. So not only that when you are physically fit, that means you are healthy. You should be mentally, psychologically, as well as socially fit. Then only you can call yourself as a healthy person. Така че не само когато сте здрави или когато сме здрави, може да кажем, че ние сме един здрав човек, ами трябва да бъдем и в психическо здраве и баланс, и в социално благополучие, за да наречем себе си, че сме в пълно здраве. Yeah, because most of us like looks physically healthy, but we have to think that are we socially, are we mentally healthy? И когато гледаме на себе си дали сме здрави, може да изглеждаме физически здрави и да сме добре, но дали наистина сме психически здрави или дали сме интегрирани напълно в обществото. Yeah, and you'll be surprised to hear that this definition of health is exactly taken as it is by WHO, the World Health Organization for the Health. И може да се изненадате, но ще ви кажа, че всъщност това е дефиницията, която се възприема за здраве от Световната здравна организация. Yeah, and that's what I mean by the beauty of Ayurveda, that they have given this definition before 5000 years ago. И всъщност какво е красивото в тази наука Ayurveda, че те са дали тази дефиниция преди 5000 години. Yeah. Okay, so now let's move to the other important topic, that aim of Ayurveda. Нека да минем на следващата тема или въпрос. Това е каква е основната цел на Ayurveda. Yeah, again it is very important to understand the aim of Ayurveda. Много е важно да разберем каква е целта на Ayurveda. Yeah, because in the beginning, like I said, it's not just the science of treatment of some health problems. Това, както ви казах в началото, не е просто наука, медицинска наука, която да третира проблеми и заболявания. Yeah. So the first aim of Ayurveda is that to prevent the health of a healthy person. Първата цел на Ayurveda е да запази здравето на здравия човек. Yeah, so that means like you are healthy, but what you can do to improve the quality of your health and how you can improve your quality of your health with some diet and lifestyle advices or some other techniques. Тоест целта е, вие сте здрав, но как може да подобрите това със свое състояние, с диета, с начин на живот или с някакви други съвети, за да се чувствате още по-добре. Yeah, so the first aim of Ayurveda, that is to prevent the health of a healthy person. Първата цел на Ayurveda е да запази здравето на здравия човек. And the second aim, that if you get some health problem due to any reason, then to treat that problem. Втората цел е, ако някой човек има проблеми, тогава е вече да третира тези проблеми и заболявания. Yeah, so now I think you can understand from this that Ayurveda is more of preventive science, which, like I said in the beginning, which gives you the tips, which guide you to lead the healthy life in a most natural way.
Може би вече разбирате красотата на науката и това, което ви казах в началото, че всъщност това е една превентивна наука, чиято цел е да подобрява живота на хората, а не просто да третира заболяванията. Yeah, and that's why if you go through the text of Ayurveda, in the beginning they have given a lot of tips like the daily regimen, the seasonal regimen. И ако влезем по-навътре в текстовете, древните текстове на Аюрведа, те отдават голямо значение на дневния режим. Yeah, then your body type, your prakriti, your diet and lifestyle according to your body type. На типовете тяло или пракрути, на вашия дневен режим, начин на живот и диета. Yeah, and as we go deeper in the science of Ayurveda, then they have the diseases and the treatments in the herbal form. И колкото повече навътре изучаваме Аюрведа, вече разбираме и всъщност виждаме много начини как да се третират различни здравословни проблеми, отново на билкова основа. Yeah, and the third билкова основа. Yeah. Sorry. And the third important aim, that is to go to the root cause of any problem. И третата цел от трите основни е да търси корена на проблема. Yeah, because according to Ayurveda, it is very important to understand what is the real or the root cause of that problem. And when you treat that problem, you get the best result and the long-lasting result. И схващането на Аюрведа, че трябва да се търси и да се третира корена на проблема, защото той тогава може да бъде изцелен по най-ефективен и здравословен начин. Yeah, and that's why Ayurveda don't believe in doing superficial therapies or treatments just for like a symptomatic way. But Ayurveda thinks that to go to the root cause, try to eliminate that cause, and then you do the other therapies. Затова Аюрведа не възприема правенето на различни терапии и различни способи, изкуствени способи и терапии, които просто да третират симптомите на проблема, а се насочва директно към корена на проблема, защото възприятието е, че третирайки корена, вече другите проблеми ще намерят своето разрешение с Аюрведа или от развитието на тялото и на неговия имунитет. Yeah, and now you must be thinking that okay, this is Ayurveda, but why to accept this science of Ayurveda? Because it is like age old, which is 5,000 years old science now. Може би си задавате въпроса, защо сега да приемем и да изучаваме Аюрведа, понеже тя е толкова древна и стара, преди 5000 години, и дали е актуална и днес. Yeah, like you must be saying that this is age old science and now we are in 21st century where we have the modern technologies, modern medicines. Може би си казвате, това е твърде древна наука, вече имаме модерна медицина, имаме модерна техника и оборудване медицинско. But here I will give you some points which will make you understand that yes, there is a need of Ayurveda, and even still it is very strong standing in the today's market, even if it is age-old science. Но аз ще ви дам няколко аргумента защо Аюрведа е толкова важна дори и днес в тези модерни времена. Yeah. So the first important reason is that it's a natural science. It's a herbal science. So it's very easy for your body to accept it. It's without any chemicals. Първата така причина и аргумент в подкрепа на Аюрведа е, че тя е натурална природна наука, която се основава на билките и на абсолютно природен начин на живот. Yeah, so that's why it is very easy for your body to accept this. Затова е много лесно човешкото тяло да я приеме. Yeah. Secondly, like I said in the beginning, like it makes you responsible for your own health. So it makes you aware. It's like a self-awareness science. Казах ви в началото, че това е въпрос на лична отговорност на всеки да разбира себе си, да разбира здравето си и да се грижи за него по най-добър начин. Yeah. Secondly, like it gives you, it's like a guiding science. So it gives you the knowledge that what is the balanced diet, what is the balanced lifestyle, and what is good for you, what is bad for you. Освен това ви дава ви информация за диета и за начин на живот, кое е добре за вас, кое не е добре за вас. Yeah. Secondly, very importantly, that Ayurveda consider every one of us, they're unique. Освен това, Аюрведа възприема всеки човек уникален. Yeah, like there is a topic called as Prakriti or a body type. We look physically same, but because of this individual body type, we all are unique, different from each other. Естествено, ние хората всички много в Аюрведа, която се нарича Пракрути, и това е тип тяло, което всъщност ни прави оригинални и различни всеки един от другите. Yeah, and that's why the same line of treatment cannot be applicable for each and everyone.
И поради тази причина не може един тип лечение да бъде прилагано за всички хора. То също трябва да е профилирано и да е уникално. Yeah, and that is another very important uniqueness of Ayurveda. Това също е една от уникалните черти на Аюрведа. Yeah. Then, like I said, it's a preventive science as well as curative science. So, and it gives more focus on the prevention. И както ви казах преди малко, това е наука, това е превентивна наука, освен че е лечебна, но отдава по-голямо значение на превенцията на здравето. Yeah, and that's why we say like prevention is better than cure. So Ayurveda exactly believe on this thought. И затова ние казваме, че превенцията е по-добра от лечението и това отново прави Аюрведа уникална. Yeah. Secondly, it gives you the practical knowledge of healthy diet and healthy lifestyle and gives equal importance for your, like I said, body, mind and your soul. Освен това ни дава практическо познание и съвети как да водим живота си в максимално балансиран начин между тяло, ум и дух, за да се чувстваме най-добре и здрави. Yeah. So I think that this is enough clear points to make you understand, yes, this science is something important for me to understand and accept this and apply in my day-to-day life. Мисля, че това са достатъчни аргументи, в които да ви убедя в значимостта на Аюрведа и нейната актуалност в днешно време. Yeah. Okay, so I hope again I'm clear up to this level. Надявам се, че ме разбирате до тук. Okay, so now let's move one step ahead. Нека да направим следващата стъпка. Okay, so let's talk about the 5 basic element theory. Нека сега да разгледаме теорията за петте елемента. Yeah, it is called as Pancha Mahabhut theory. Това се нарича Панча Махабут теория. Yeah, so I think you all are aware that there are 5 basic elements like air, space, fire, water and earth. Може би всички вече сте чували за петте елемента: въздух, огън, вода, земя и пространство. Yeah. So even in Ayurveda we have these 5 elements. В Аюрведа също присъстват тези пет елемента. Yeah, and in Ayurveda it is said that everything and anything around us is made up of these 5 elements. И Аюрведа казва, че всичко около нас и всичко в нас се състои от тези пет елемента. Okay, so this again is important theory, that 5 element theory, to understand, because we use this in the to understand more principles of Ayurveda and other topics. Важно е да разгледаме тази тема, защото това е в основното познание на Аюрведа и важното е да го разбирате, за да разбирате и по-добре Аюрведа и нейните принципи. Yeah. Okay. Very important principle of Ayurveda is dosha theory. Също така много важна теория в Аюрведа, това е теорията за дошите. Yeah. So like in the Western countries, most of the people, they know Ayurveda with this dosha theory. В западния свят Аюрведа е много популярна и позната от тази теория на дошите. Okay. Yeah, because in the Western countries they know Ayurveda with like pulse diagnosis or Vata, Pitta, Kapha. В западния свят Аюрведа е позната заради пулсовата диагностика или за Вата, Пита и Кафа. Yeah. So what is this dosha exactly? Какво всъщност е това доша? Yeah. So in a simple way, if I tell you that what is dosha, so I can say dosha is like an energy. За да го обясня по най-простия и лесно смилаем начин, мога да ви кажа, че всъщност доша, това е вид енергия. Yeah, so it's like an energy or a functional principle of our body. Това е енергия или принцип на функциониране на тялото. Yeah, so as you all know that to carry out different action, we require energy, like a kinetic energy, mechanical energy. Знаете, за да извършваме определени движения или работа, на нас не е необходима енергия. Тя може да е кинетична. Yeah, the same way, to carry out different actions and the movements in our body, according to Ayurveda, we have these 3 doshas. Така че за да може да функционира нашето тяло правилно и за да има енергия, която да движи всички процеси в него, това е теорията за трите доши. Yeah, so which carry out different actions and functions in our body. Всяка доша определя, всяка доша се грижи за различните функции и дейности на нашето тяло. Yeah, and there are 3 in number, that's why it is called as 3 dosha theory. И те са 3 доши, затова теорията се нарича теория за трите доши. Okay, so let's see what are these 3 doshas. Нека да видим сега какво съдържа тази теория. Okay, so as you see on the screen, they are namely Vata, Pitta and the Kapha dosha.
Както виждате на екрана, те се наричат Вата, Пита и Кафа доша. Okay, so maybe it will be difficult for you because it's a Sanskrit word. So they are Vata. Може би е трудно произнасянето за вас, понеже това са думи на санскрит. Yeah, the first one is Vata. Първата е Вата. Second is Pitta. Втората е Питта. And the third is Kapha. Третата е Кафа. Yeah, and like I said, everything is made up of these 5 basic elements. So even this Vata, Pitta and the Kapha, they are made up of these 5 elements. Както ви казах по-рано, всичко се състои от тези 5 елемента. Yeah. So the Vata. I didn't finish. И това е всъщност в дошите се съдържат тези 5 елемента. Yeah. So like you see on the screen, again, Vata is made up of the air and the space element. Както виждате на екрана, Вата се състои от въздух и пространство елементите. Yeah. Pitta is made up of fire and water element. Пита се състои от вода и огън елементи. And Kapha is made up of water and earth element. А Кафа се състои от вода и земя елементи. So here just try to remember there are 3 doshas, Vata, Pitta and the Kapha, and their composition. Опитайте се да запомните, че имаме 3 доши и тяхното съотношение. Okay, and now we'll go one step ahead and try to understand each one in a more deeper way. И в следващите няколко стъпки ще разгледаме всяка от тях малко по-задълбочено. Yeah. So the first dosha, that is Vata dosha. Първата доша Вата. Yeah, it's like air or it's like a wind, I can say. Тя е като вятър или по-скоро като въздух, по-скоро като вятър, бих казал. Yeah, and that's why it is said to be the wind principle of the body. Затова се нарича принципа на вятъра на тялото. Yeah, and which is responsible for the movement. Който отговаря за движението в него. Yeah, and for movement, what we require bones and the nerves. So that's why this Vata is directly connected with our bones and our nerves. От какво се нуждаем ние за движение? Първо нуждаем се от кости и от нерви. Затова Вата контролира нервната система и костната система. Yeah. And not only the physical movements, but even your psychological movements, like your thinking, your fear, all these activities at your psychological level, they are also governed by this Vata dosha. Но тя контролира не само физическото движение, ами всъщност и менталното такова. Тя отговаря за различните функции на мозъка, за страховете, за радостта ни. Yeah, so that's why this Vata is very important for us in terms of movement in the body. Затова Вата е много важна, защото тя се занимава с движението в тялото. At physical level as well as the psychological level. На физическо и на психическо ниво. Yeah. For example, when this Vata increases in the body at a psychological level, so that person start thinking too much. Например, когато Вата се увеличи твърде много в тялото на психологическо ниво, тогава човека започва да мисли твърде много. Or he cannot concentrate at one place and his mind jumps from topic to topic. Или не може да се концентрира в една тема и ума му скача от тема в тема. Okay, this is just for your understanding. When we discuss about the Prakriti in detail, that time you can understand more about this Vata, Pitta and Kapha. Това е основното познание за дошите, но когато разглеждаме темата за Пракрути, тогава ще навлезем по-дълбоко в трите доши. Okay, so far you just try to understand that Vata is first dosha, which is like a wind principle, which is responsible for to carry out the different movements in the body at physical and at the psychological level. Сега важното е да разберете основната теория за дошите, че Вата всъщност е отговорна за движението и за умствената дейност в нашето тяло. Yeah. Now let's see what are the characteristics or qualities of this dosha. Нека сега да видим какви са характеристиките или качествата на тази доша. Okay, so Vata is said to be dry, light and cold in nature. Вата се казва, че е суха, лека и студена по природа. Yeah, and as I said, it's a wind principle, so it is always moving. It cannot be constant at one place. И както ви казах, това е принципа на вятъра и е в константно движение, затова е постоянно, т.е. е непостоянна. And that's why it is responsible for the movement. За това е отговорна и за движението в тялото. Yeah, so try to remember these qualities because this will use in the coming slides or in the next webinar. Опитайте се да запомните тези качества, защото това ще го разглеждаме и в следващия ни вебинар. Okay, so same way, let's discuss about the Pitta dosha, the next one. По същия начин, нека да засегнем Пита доша, which is said to be the fire principle of our body.
което всъщност е принципа на огъня в нашето тяло. Yeah. So as it is a fire, it is responsible for digestion, metabolism, or transformation in our body. Пита е огън или Пита отговаря за храносмилането, за метаболизма и за трансформацията в нашето тяло. Yeah. So like whatever food we eat, it has to be properly digested. Okay. And that process is done by this Pitta dosha, according to Ayurveda. Каквато и храна поглъщаме, тя трябва да се трансформира в енергия и това е ролята и работата на Пита доша. Yeah. And at your psychological level also it is important for your mental digestion. И на психологическо ниво всъщност е важно за менталното храносмилане. So what is mental digestion now? Менталното разбиране на нещата. Какво е ментално осмислене и разбиране? So I can say mental digestion, that means like what we are doing now. I'm telling you something and you're trying to understand this knowledge, to store this information, this process, what you're doing at your mental level, that is called as mental digestion. Менталното храносмилане е това, което правим ние с вас в момента. Аз ви предоставям това знание, вие се опитвате и вие се стараете да го разберете и да вникнете в него. Yeah. Ето това може да кажем, че е умствено и ментално храносмилане. And that's why it is said that the Pitta type of people, they are very smart because their mental digestion is good. Затова се казва, че хората с Пита доша са ментално имат много така бърз и остър ум и те са много умни по принцип, защото имат добро ментално възприятие и ментално... Yeah. So let's see what are the qualities of this Pitta dosha. Нека сега да разгледаме какви са качествата на Пита доша. Now it will be easy to understand. Pitta is a fire principle, so it is hot in nature. Сега виждате, че Пита съдържа огъня на принципа на огъня, затова тя е гореща. Yeah. Along with that, it is sharp and it is oily in nature. Заедно с това тя е остра, съдържа острота и е доста мазна. Yeah. So like Pitta is a fire principle of our body, which is responsible for digestion, metabolism, with this hot, oily and sharp qualities. Пита е принципа на огъня, което нейните качества са острота, много е гореща и също така мазна. Yeah. Okay. So let's move to the next. That is Kapha dosha. Нека сега да минем към следващата, която е Кафа доша. Yeah. So like Kapha is made up of water and earth, and that's why it is said to be the water principle of our body. Кафа се състои от вода и земя и затова се казва, че това е водният принцип на тялото. And it is as it is a water principle, it is important for the lubrication or the flexibility or the cohesion, union. И като водният принцип на тялото, нейната роля всъщност е да смазва тялото, да се грижи за неговата хидратация и също така за съединяването на различните елементи. Yeah, this is at the physical level. At the psychological level, it is important for love, forgiveness, kindness. Това беше на физическо ниво, докато на психологическо ниво тя управлява положителните емоции като любов, търпение, прошка. Okay, so this is about the Kapha. Now let's see what are the qualities of the Kapha dosha. Това е за Кафа. Нека сега да разгледаме какви са качествата на Кафа доша. Yeah. So as I said, it is heavy. It's made up of water element and earth element. That's why naturally it is heavy. Както ви казах, тя съдържа елементите земя и вода, затова тя е тежка. Because it is heavy, it is very slow. И понеже е тежка, затова е и бавна. Yeah. Okay. So now we have discussed about each dosha, Vata, Pitta, Kapha, their qualities. Вече разгледахме и трите доши, Вата, Пита и Кафа и техните качества. Because this is very important. In Ayurveda, everything is around Kapha. So that's why try to understand this and try to remember this. Защото това е много важна тема, теорията за трите доши. Опитайте се да я разберете и да я запомните, защото я разглеждаме навсякъде в познанието и в науката Ayurveda. Yeah. So secondly, it is said that we all have Vata, Pitta, Kapha in our body. Второ казано е, че всички ние имаме Вата, Пита и Кафа в нашето тяло. And when this Vata, Pitta, Kapha, these three doshas, they are in a balance, we all are healthy. И когато тези три доши са в баланс, ние сме здрави. Yeah. And due to some reason, like maybe wrong diet, wrong lifestyle, or because of some external reason, when they go imbalance, they get a disease or a health problem in our body.
И поради някаква причина, ако имаме дисбаланс от погрешен начин на живот или погрешна диета или някакъв външен фактор, тогава имаме заболяване или тогава може да кажем, че има болест. Yeah, and that's why I said that everything depends upon this balance or imbalance of this Vata, Pitta and Kapha. И всъщност най-важното е да се поддържат тези доши, Вата, Пита и Кафа в баланс. Yeah, and whatever the guiding techniques or tips they are given in Ayurveda, all are targeted to have this balance of this dosha and naturally to the leading to the health. И каквито съвети и принципи да ни дава Айурведа, всичко се основава на трите доши, на теорията за трите доши и това, че те трябва да бъдат в баланс. Тогава ние ще сме здрави. Yeah. Okay, so like we all have this Vata, Pitta, Kapha. Така, ние всички притежаваме Вата, Пита и Кафа. So like I said in the beginning, that Ayurveda is a science which helps to lead our life in a most harmonious way with the nature. И както ви казах в началото, целта на Айурведа е да ни научи как да живеем нашия живот в максимално хармоничен и природосъобразен начин. Yeah. So in everyone's body, these doshas, they are more dominant at each time of the day and the night. И тези три доши, които всеки един от нас притежава, са доминиращи в различни част от денонощието. Yeah, so from morning 6 to 10 o'clock and evening 6 to 10 o'clock, the Kapha dosha is dominant in everybody's body. Например, от 6 до 10 сутринта и 6 до 10 вечерта, Кафа доша е доминираща в нашето тяло. Yeah, so again, you can try to draw this diagram and keep it with you, so it will be easy to understand the dinacharya or daily regimen topic. It will be more easy for you. Начертайте си тази диаграма, защото ще ви бъде по-лесно да запомните тази тема и вникнете в диначаря, която е всъщност дневния режим, важността на дневния режим. Yeah, because whatever activities they have advised to do throughout the day, they are with the idea to have this Vata, Pitta, Kapha in balance according to their dominance in a particular time of the day. Защото каквито и дейности да извършваме в денонощието, те трябва да бъдат в баланс и трябва да отговарят на времето в този Вата, Пита и Кафа часовник. Yeah. So in the morning and in the evening 6 to 10, Kapha dosha is dominant in everybody's body. Така че от 6 до 10 сутринта Кафа доша е доминираща в нашето тяло. Yeah. From 10 to 2 in the afternoon and in the midnight, Pitta dosha is dominant in our body. От 10 до 2 сутрин и около обяд и вечер през нощта Пита доша е доминираща в нашето тяло. And from 2 to 6 in the early morning and in the evening, the Vata dosha is dominant in the body. И в ранната сутрин от 2 до 6 или след обяд, тогава Вата доша е доминираща в нашето тяло. Yeah, and that's why this is very important that whatever activity we do throughout the day, they should be in a way to have this balance of Vata, Pitta and Kapha at a particular time. И за това каквито правим през деня, те трябва да бъдат в синхрон с този Вата, Пита и Кафа часовник. Yeah. For example, I can say like it is advised to get up early in the morning around 5 to 6 o'clock. Затова се смята, че трябва да ставаме сутрин рано между 5 и 6 часа. Because Vata is the action of movement, so it is easy for your body to get up. Защото Вата е отговорна за движението и в часа на Вата ще бъде по-лесно за вашето тяло да се събуди. Yeah. Then it is advised to do some exercise in the Kapha period around 6 or 7 o'clock because Kapha is said to be heavy. След това се съветва да се направят някакви упражнения между 6 и 7 часа във времето на Кафа, защото Кафа е тежка. Yeah, so to bring the lightness in the body and not to be heavy and lazy. That's why it's good to do exercise in the morning. Затова е хубаво да се правят упражнения сутрин, за да се избегне ленивостта на тялото и да се борим с спиването. And this is how we understand that each dosha dominance at particular time and we do activity accordingly. Това е как ние разбираме всички доши спрямо времето и как ние да се грижим за тях подобаващо. Yeah. And very importantly that we all should understand that Ayurveda is not something out of this world. И друго нещо много важно е, което трябва да разберете, че Айурведа не е нещо извън нас, нещо абстрактно. Or it is only for India. Или тя е само за Индия. It is for everyone, it is for the mankind, for their well-being and longevity.
но тя е за целия свят, цялото човечество и също така за дълготраен живот. Just it is that we have to understand the basic principle they have given and try to apply them in our day-to-day life and to expect a drastic change with our health and happiness. Най-важното е да разбираме основните принципи на Аюрведа, да ги прилагаме в нашето ежедневие, същевременно да очакваме един максимално здравословен и балансиран живот. Yeah. So nowadays, how is our diet? Our diet is like a rat race. Как е нашата диета в днешно време? Това е състезание с времето. Mm-hmm. As you see in the picture, that we don't have time for ourselves. Както виждате на снимката, нямаме време за себе си. So I feel so pity that irrespective we are winning so much of money, but we don't have even 5 to 10 minutes for ourselves to have our lunch, breakfast or dinner. И гледайки днешния живот, е наистина жалко да разполагаме с толкова пари и възможности, но пък да нямаме 5 или 10 минути за себе си да обърнем внимание за собственото си здраве и... Yeah, and that we are working here and we are eating at the same time. We don't know what we are eating. Че работим постоянно на компютъра или в работата си, докато се храним, но същевременно не разбираме и нашето тяло не разбира, че се храним в този момент. Yeah. And secondly, our lifestyle is like a fast pace. Everyone is running behind something, but they don't know why they are running and for what they are running. И нашия живот постоянно е в бързата лента, не знаем за какво тичаме и не знаем на къде тичаме. Yeah, and never we find a time for ourselves. We are just running and running. И не успяваме да намерим време за себе си, постоянно тичаме. And when we do this over the period, then automatically we disturb this vata, pitta and the kapha in our body. И когато това го правиме постоянно за дълъг период от време, със сигурност ние разбалансираме нашите. Yeah, and when we disturb this vata, pitta, kapha, what happens? We get some health problem. И когато разбалансираме тези вата, пита и кафа, какво получаваме? Здравословен проблем. And that's why, like I said in the beginning, it is important to understand vata, pitta, kapha and how to keep them in a balance with the. Затова ви казах в началото, че трябва да разбираме тези доши, вата, пита и кафа, и да ги поддържаме в баланс, за да бъдем здрави. Yeah, and I like this thought very much that one author said that our health is not valued until the sickness come. И аз много харесвам тази мисъл от този автор, че здравето не се цени, докато не дойде болестта. Yeah, so until we get some health problem, we think that we are healthy and we keep on doing some wrong things with our body. Тоест, докато не изпитаме върху себе си някакво заболяване, болест, ние възприемаме себе си за здрави и че нямаме проблеми. And when we become a problem, health problem, then we think, oh, what happened? What I did wrong? I was doing everything correct. What happened to my body? И когато дойде заболяването, ние си мислим, какво стана с мен? Аз живеех толкова здравословен и добър начин на живот. And then, again, like I said, we don't have time for ourselves, so we want to have the immediate result just by taking 1 or 2 pills. И какво се случва всъщност? Ние нямаме време за себе си, но когато се разболеем, трябва да взимаме лекарства, за да се излекуваме. And that's what I think it's totally unfair with yourself and you're expecting too much from yourself. И аз мисля, че това е много нечестно спрямо себе си, всеки човек, ако се държи така със себе си, защото това е пагубно. Yeah. And now you must be thinking that what to do now. Може би сега си задавате въпроса какво да правим. Yeah. So if I tell you in a simple way, it's very easy that healthy diet and healthy lifestyle is the root for like having these doshas in balance. Може би ще ви прозвучи много лесно и елементарно, но всъщност съветът е да се поддържа един здравословен и балансиран начин на живот. Yeah. So let's talk about the like a balanced diet first. Нека първо да разгледаме какво значи балансирана диета. Yeah. So if I start talking about the balanced diet, then we can do another webinar on this actually. Ако започнем да разглеждаме в дълбочина темата за диетата, може би ще ни трябва поне един вебинар. Yeah. But in a simple way, I can say like balanced diet means like which is freshly cooked with the fresh ingredients, with the fresh mind. Но всъщност ще ви дам една много проста дефиниция. Пресни продукти, прясно приготвени с един свеж ум. Консумирани при свеж ум. Yeah, and you eat that food with the happy mind or a fresh mind, giving proper attention to that food.
и вие трябва да се храните с един свеж ум, да дадете необходимия фокус и значение, докато консумирате храната си. Yeah. Because according to Ayurveda, it is not just important to eat healthy food. It is equally important to eat, to digest that healthy food. Защото според Аюрведа не е единственото важно да ядем здравословна храна, а е много също така или толкова важно, колкото да храносмиваме тази здравословна храна. Yeah, and that's why it is very important. If you want to have a proper digestion, you should have a proper attention to your food. Because according to Ayurveda, your digestion starts from your mind. Затова, за да имаме добро храносмиване, ние трябва да отделим необходимото внимание по време на консумацията на храна, защото според Аюрведа храносмиването се стартира първо от ума. Yeah, and that's why it is said in Ayurveda, when your diet is wrong, no medicine can help you. И затова Аюрведа ни казва, че когато диетата е неправилна, лекарство няма да ни помогне. Yeah, and when when your diet is good, there is no need of medicine because you are healthy. А когато диетата е правилна, нямате нужда от лекарство, защото тогава сте здрави. Yeah, the same way, like if we eat the wrong food, no doctor can cure us. И по същия начин, ако ядем погрешните продукти, никой доктор не може да ни помогне. But if we eat right food in a right way, then there is no need of doctor. Но ако се храним с правилната храна и по правилния начин, ние няма да имаме нужда от доктор. Yeah, so try to understand these two thoughts. They look simple, but they have a deep meaning. Опитайте се да разберете тези две мисли. Те звучат много просто и обикновено, но имат много дълбок смисъл. Yeah, and second is to have a balanced lifestyle. И следващото е да има балансиран живот. Yeah, so balanced lifestyle, it's like exactly like this balancing on this ball. Да балансираме правилно начина си на живота по същия начин, както този слон на картинката балансира върху топката. Yeah, maybe to look it looks simple, but to follow is really difficult. Може би изглежда много просто на тази снимка, но всъщност да го правиш и да го следваш това в живота е много трудно. Yeah, so to talk about balanced lifestyle, I think this picture is enough clear. И да говорим за балансиран начин на живот, тази картинка би трябвало да онагледи нещата по много прост и обикновен начин. Yeah, so when you give the equal time for all this, like for your family, for your career, for your health, for your friends, okay, then it is said to be the balanced lifestyle, that you have a balance with all these factors. Когато отделяте по еднакво време за всички тези фактори в живота ви, като семейство, кариера, здраве и приятели, вие тогава може да имате начин живот. Yeah, but normally what we do, we don't have this thing, perfect time for all these fields. We give more time to our career or we give too much time to our family. Но в днешно време е много трудно да поддържаме баланс и да отделяме еднакво време и значение на всички тези фактори. Понякога някои хора са твърде фокусирани в кариерата, друг път някои други хора са твърде фокусирани в семейството. Yeah, and when we do that, definitely we compromise with some other factors, and definitely there is a imbalance with the lifestyle, which in further state which leads to health problem. И когато отдаваме по-голямо значение някои от тези фактори, фактически пренебрегваме или правим компромис с друг, от тях това означава, че имаме дисбаланс и не отделяме внимателно значение на всичко, което е важно в нашия живот. Yeah, and that's why this, in a simple way, I can say that's why this balanced diet and balanced lifestyle are very important to have this balance of this Vata Pitta. И затова ви казах преди малко, че воденето на здравословен живот и на диета, това ще доведе до баланс в живота, което всъщност ще доведе до здраве. Yeah, and when I'm talking about the lifestyle, I cannot forget the importance of the sleep. И когато говорим за начин на живот, не мога да забравя връзката с съня. Yeah, because normally we have to sleep 8 hours every day, every night actually. Важността на съня всъщност. И естествено, ние всички знаем, че човек трябва да спи по 8 часа на денонощие. Yeah. So if you calculate, around 33% of our lifespan we are sleeping. Ако направим проста калкулация, 33% от нашия живот ние спим. Yeah, so that 33% should be like a good quality sleep. Затова тези 33% от нашия живот трябва да бъде дълбок и качествен сън.
Yeah. So like how we eat the food for energy, Както ние ядем храната си, за да получим физическа енергия, the same way this sleep is said to be food for your mind. по същия начин е казано, че сънят е храна за ума. Yeah. So it is like just like you recharge your brain with this proper sleep. Това е как да презаредим ума си с необходимия сън. Yeah. So like how you recharge your mobile, your laptop, or your electronic devices. The same way, when you have a proper sleep, you recharge yourself. По същия начин, както зареждаме телефона си или нашия лаптоп, по същия начин съня презарежда нашия ум. Yeah. So like you see, our sleep should be like this baby, very deep and very calm sleep. Виждате на лявата снимка, нашия сън трябва да бъде като на това бебе, много спокоен и дълбок. Yeah, but how is our sleep? Our sleep is like the other picture, that we are just lying on the bed with the wide open eyes. Но какво се случва в момента? По-скоро сънят ни е както на лявата снимка, с широко отворени очи и будни посред нощ. Yeah, and that we don't have a proper sleep, and that's why we don't feel like energetic or active next day. И понеже нямаме добър и дълбок качествен сън, на следващия ден не се чувстваме енергични, не се чувстваме ефективни и отпочинали. Yeah, and that when this happens over the period, it disturbs all three doshas. И когато това става за дълъг период от време, това разбалансира и трите доши. Which again leads to different health problems in our body. Което съответно води до някои други проблеми в нашето тяло. Yeah, and that's why the sleep holds very, very importance in our life. It is said to be one of the main pillar of our life. Затова сънят е много важна част от нашия живот, една основна част от него. Which helps to bring the balance at your psychological level with your, I can say, with your mind, with your emotions. Който помага да доведе баланс, нашия психологическото ни състояние да бъде в баланс, нашите емоции, нашето възприятие. As I said, it's like a food for your mind. So it helps to improve your concentration, your memory. Както ви казах, това е храна за ума. Съня подобрява концентрацията, подобрява паметта. And naturally it brings the energy and happiness in your body. И като цяло допринася за щастието в за нас като хора. And that's why this thought is very important. Sleep is like an investment that you want to be effective for tomorrow. Затова тази мисъл е много важна, че сънят е като инвестиция в енергията, инвестиция в енергията, за да бъдем ефективни утре. Yeah, because if you sleep properly, then next day you are effective. Защото ако спите правилно и добре, след това сте ефективни. And that's why sleep is said to be the best meditation. Затова се казва, че сънят е най-добрата медитация. Meditation is like absence of thought. Медитацията, това е липсата на всякакви мисли. Yeah, and that's why when we have a proper sleep, it should be without too much of dreams, without too much of thinking. It should be very sound and very deep sleep. Затова медитацията и съня, всъщност медитацията ни учи как да се изключим от всички мисли и да спим без да сънуваме, без да мислим за нищо, за да имаме добър и качествен сън. Yeah, and when we sleep properly, we get up so fresh like this baby. И когато спим правилно, ние се събуждаме свежи като това бебе. Yeah, and if you want to work or if you want to remember the things properly, remember to sleep at proper time in proper duration. И ако искате да запомняме нещата, трябва да запомняме да спим. Yeah, and that's why understanding the basic principles of Ayurveda are very important. Затова разбирането на базовите принципи на Ayurveda е толкова важно. And it is very important. As I said, it's like the key for your optimum health at your physical and your psychological level. И аз бих казал, че това е ключа към вашето оптимално здраве на физическо и на психическо ниво. Yeah, and at a psychological level, like you can see in this picture, that Ayurveda says to remove this unwanted junk file from your mind. И както виждате на тази снимка, Ayurveda ни учи как да се освобождаваме от junk файловете от нашия мозък. Yeah, it's same like your hard disk. If you clean these unwanted files, your hard disk is more efficient, more faster. Умът е като един хард диск. Когато го освободим от ненужните файлове информация, тогава той работи по-ефективно и по-бързо. Yeah, but if you keep on collecting the negativeness and all the emotions and all this thing, it makes you more and more slow and drowsy.
Но когато задържате негативните емоции и негативната информация, то прави ума бавен и ленив. Yeah, and when you follow this principle, you enjoy your life like this. А ако спазвате принципа да се освобождавате от напрежението и информацията, вашия живот ще бъде щастлив като това. Yeah, and not only your physical health, but even your mental health matters. And nowadays, it is most important. И не само физическото здраве е важно, дори в днешно време е по-важно менталното здраве. Yeah, so that's why at the end, I would like to conclude with this beautiful thought. Затова бих искал да завърша с тази красива мисъл. Yeah, that our body is like a temple. Че вашето тяло е като храм. Where our soul is residing. Където нашата душа трябва да живее. Okay, so try to take care of your body to keep it pure and clean, so that your soul can reside in a happy way. Затова грижете си за вашето тяло, поддържайте го чисто, за да може вашата душа да живее в него баланс. Okay, so I have tried my best to give you this basic knowledge of Ayurveda in more simpler way, and you can watch this webinar again if you have some doubts, and to make the things more clear for you. Надявам се, че нещата ги изясних в достатъчна степен за вас. Ако имате нужда, може или не сте разбрали напълно, може този вебинар да го гледате също така в последствие на запис. So to understand this basic principle, apply them in your knowledge, apply them in your life, and enjoy your life. И за да разберете тези принципи, може да ги прилагате във вашия живот и всъщност да се наслаждавате на един щастлив и балансиран живот. Okay, so with this I conclude my presentation. Thank you so much. Много благодаря. С това бих искал да завърша моята презентация и да ви благодаря. In India we say Dhanyavad. На хинди ние казваме Dhanyavad. Yeah, so now we are open for question answer session. If you have any questions, please you can ask now. И сега отваряме сесията за въпроси и отговори, така че ако имате някакви въпроси, може да ги зададете сега. I hope the things was clear to you all. So with the question, we'll understand. If you have question, then I think it was easy for you to understand. If you don't have any question, that means everything is above your head. Може би, ако има въпроси, значи сте разбрали и темата ви е интересна. Ако нямате въпроси, вероятно не сте разбрали или темата е твърде далечна за вас. Вече има един въпрос. We have one question. Can you recommend books about Ayurveda for beginners? Again, yeah, very good question. Books for Ayurveda, I can say, if you want to know about the authentic or the classical books, okay, there are like Charak Samhita, Sushrut Samhita, you can go for. Ако искате да се информирате от основни учители, основни учители или основни текстове за Айурведа, това са Charak Samhita or Sushrut Samhita. Charak Samhita. Charak Samhita, Sushrut Samhita. Yeah. Или Sushrut. Yeah. But yeah, that is more deeper knowledge. But there is another author called as Vasanta Lad. Това е доста задълбочено познатие, но има един автор, който се нарича Васант Лад. Yeah, he is like old practitioner who is practicing in US. Той е доста възрастен аюрведа лекар, който практикува в Съединените щати. Yeah, and he has tried to write books in a more simpler way from this classical text, and they are available on the internet or even in the Bulgarian language they are available. Който се опитва да преведе тези древни текстове от санскрит на разбираем език в днешно време. Така че неговите трудове има книги, които са достъпни в интернет, включително има и такива, които са преведени на български. Yeah, so you can try to find these books. The name is Vasanta Lad, Dr. Vasanta Lad. Така че опитайте се да намерите неговите книги. Той се казва доктор Васант Лад. Yeah. There's another question. Thank you very much from Anna. Thank you so much. Which is the optimal way to balance our doshas? Is that the main thing, the food and diet? Yes, exactly. Because according to Ayurveda, like this is the main root cause of your all the health problems. If you are doing something wrong, definitely it will be from diet and your lifestyle.
Да, правилно. Храната е един от основните фактори, които могат да разбалансират или да балансират нашите доши. Yeah. И това са едно от първите неща. Храната, диетата и начина на живот. Yeah. And very rarely you have some external cause. И много рядко има някакви външни причини. And that's why, secondly, when you have this good diet and good lifestyle, your immunity is good. So even if you have some outside reason, you have your body immunity to fight against it. И когато имате добра диета и добър начин на живот, тогава човек има силен имунитет. И когато има външна причина, както например COVID, пандемията в момента, тогава човек е защитен, защото неговия имунитет, неговото здраве е добро и той може да се пребори успешно с външните причини. Yeah, and that's why when the patient comes to us, we take a detailed history, and in that we give enough time to understand his daily diet and lifestyle. Когато дойде при нас пациент или клиент, ние се опитваме да свалим неговата детайлна история на начина му на живот, диетата, с която се храни неговите заболявания, за да разберем всъщност какъв е корена на проблема. Yeah, where we definitely find some wrong things happening and we try to correct it. Така че когато има нещо погрешно, ние го съветваме как той да го промени и да го подобри. And that's here you can see our contact details. So if you are interested, you can come to our center for a discussion, for a consultation for your health problem, and then accordingly I can guide you what can be the best diet for you, best lifestyle for you. На екрана може да видите нашите координати, така че ако имате някакъв здравословен проблем или просто имате въпроси относно вашата персонална личност и здраве, може да заповядате при мен на консултация, където да ви посъветвам, да ви покажа и да направим да свалим вашата детайлна история. Yeah. What can be the best therapies for you? Because we have the authentic Indian herbal oil supplements, and the therapist is also from India who is very expert. Hello? Yeah. Because we have the authentic, the herbal supplements, oils from India, and even the therapist is from India who has very good experience and who is trained in this. Защото при нас в нашата клиника Samsara Ayurveda и Wellness имаме всичко автентично от Индия. Имаме билкови хранителни добавки, които в Индия се третират като лекарства. Имаме масажни масла, които също са автентични от Индия. Дори нашия терапевт е индиец. So I think we have some the summer promotional offer going on. You can take the advantage of that and try to come for your consultation, and then accordingly we can help you. В момента имаме промоция, която тече, така че може да се възползвате от нея, да запишете вашия час за консултация и да заповядате при нас, за да се погрижим за вашето здраве и състояние. Yeah. There's from Girgana. She's happy that that all the people can watch our webinars. It was very interesting, and she's anxious to see our next topics that we will present. Thank you so much. And definitely we are coming up with new topics. Like a few days ago, we have done with the Ayurveda for joint pain. Да, благодарим на Гергана. За нас вашето внимание, разбира се, е много важно. Разбира се, ние ще засегнем и други теми, както миналата седмица разгледахме заставните болки. On this coming Tuesday, we are coming with the obesity. Идния вторник ние ще разгледаме темата за наднорменото тегло и затлъстяването. Then we have another webinar for body types. След това ще разгледаме темата за типовете тяло или пракрути. Отново има въпрос от Гергана, която пита, може ли да кажем нещо повече за пракрути? Да, разбира се, можем, но това ще го направим в отделен вебинар. So we are coming up with the different and very interesting topics, but for all those webinars to understand, this knowledge was very important, the basic knowledge, and that's why we did this Ayurveda with beginners now. Разбира се, ще дойдем и с други много интересни теми, но е много важна темата, която разгледахме днес. Основата, базата за познанието и теориите в Ayurveda, за да може да разберете същевременно другите следващите теми. Yeah, so keep following our Facebook page for the further updates. Следвайте нашата Facebook страница за информация за нашите следващи теми и вебинари. There is another question from Zahari.
What is the best way to manage and free from the stress according to Ayurveda? Very good question, because like nowadays nobody is without stress. Много хубав въпрос, защото в днешно време почти няма хора, които не са подложени на някакъв вид стрес. The best way, I think I can say that when you understand how much to accept and how much to reject, this is the best way. И това, разбира се, не е особено лесно, но аз мога да ви дам една формула, която звучи много просто, но същевременно, ако успеете да я прилагате, ще бъде много ефективна. И това е вашето решение или вашата воля, колко от този стрес да приемете и колко от него да отхвърлите. Yeah, so that it applies to everywhere, like how much to accept and how much to reject with your family, emotions, with your work, with your other kind of relations, everything. That how much to accept and how much to reject. When you understand this balance, automatically you are stress free. И всъщност този отговор може да се приложи в всеки аспект на живота. Колко да приемем и колко да отхвърлим от всичко, което ни заобикаля. Because we don't have this understanding and we collect stress from everywhere, from our partner, from the office, from our kids, and then it becomes too much for us. Защото понякога ние не разбираме колко стрес приемаме от взаимоотношенията си с партньора, от децата, от работата. And to make it easier, you can practice the meditation by yourself. That is more important, regularly. И много е важно. Sorry, can you repeat? To make it more easier for you, you can practice the meditation by yourself. За да се справяте по-лесно, може да практикувате и медитации. Secondly, to have a proper sleep at proper time, around 10:30 you can go to bed and get up around 5:30. That will be more easy. You have a good quality of sleep. Трябва да имате също така много добро качество на съня. Трябва да си лягате на време, 10-10:30 и да ставате сутрин в 5-5:30, да имате един дълбок и качествен сън. If I have to tell you more, then you can come for a Shirodhara. That is wonderful therapy for the psychological stress and the other problems. Друго, което може да ви кажа и което може да ви помогнем ние, е когато човек е под по-голям стрес, може да дойде при нас да направим терапията, така наречената терапия Shirodhara, която е много подходяща. We have herbal supplement also for that. Също така имаме хранителни добавки, които са изцяло билкови за третирането на тези проблеми. Because according to me, we should not ignore this stress problem, because that is the again root cause for different health problems. Again, for your skin problem, for your joint problem. Защото ние не можем да пренебрегнем проблемите на стреса. Не трябва да го акумулираме в себе си, защото той ще доведе до други проблеми, които са свързани с други аспекти на анатомията на човека. Yeah. So if you want to know more about it, you are most welcome for a consultation. Така че ако искате да знаете повече за себе си, сте повече от добре дошли на консултация или на прекрути тест. There's a question from Irina. Does Ayurveda treat with the emotions like a reason for illnesses? Yes. That's what I said. When we do the consultation, we try to take the detailed history at physical level and also psychological level. We try to find out the causes. Въпросът е, Ayurveda занимава ли се с емоциите като причина за заболяванията? Доктора казва да, определено. Затова, когато идва при нас пациент, ние се стремим да получим от него детайлната му история за целия му живот и да видим каква е причината, за да открием корена на това заболяване. Because according to Ayurveda, your physical body and your psychological body, they are interconnected. Защото според Ayurveda физическото тяло и менталното тяло са свързани постоянно. Yeah, and imbalance at your physical or imbalance at your psychological level, they have the impact over each other. И дисбаланса на физическото или на психологическото тяло фактически ще доведе до дисбаланс на другото. Yeah, and that's why it is very important when we take the history to understand even the psychological causes and try to correct them. Така че много е важно да вземем вашата детайлна история, да разгледаме детайлната ви история, да видим къде е грешката в начина ви на живот и диета и да я коригираме. And in some cases, when we find the psychological cause, we try to treat in that way, do the counseling, give the psychological strength to that patient, and automatically the half of the problem is solved.
Когато имаме дисбаланс на психологическо ниво, ние се опитваме да съветваме нашия клиент, нашия пациент, да му покажем други начини и по-правилни начини, как той би могъл да се справи с проблема си. And I think nowadays the investment in your health is the best investment I can say to try to keep yourself most healthy and immune. И бих казал, че в днешно време инвестицията в здравето е най-добрата инвестиция, която да поддържаме едно добро здраве и да се поддържаме в един да поддържаме здравословен начин на живот. And if you are thinking to use Ayurveda for that, then I think you are on a right track. И ако смятате да използвате Ayurveda за вашето здраве, вие определено сте в правилния път. Yeah, and we, Samsara Ayurveda and Wellness Center, always there to make it easy and helpful for you. И ние от Samsara Ayurveda и Wellness Center винаги сме на линия, за да ви помогнем и да ви помогнем да намерите вашия баланс. Mm-hmm. There's a question from anonymous attendee. Mm-hmm. For the hot summer months, what kind of a diet you recommend? Yeah, so again, it's like out of the topic, I can say, for today's webinar actually. Въпросът е за горещите летни месеци. Какво хранене препоръчвате? Бих казал, че е малко извън днешната тема. Yeah, but naturally it should be pitta balancing because the hot summer increases pitta in the body. Но всъщност трябва да е храна, която балансира пита, защото лятото това е времето на пита заради горещината. So it can be more of natural cooling things. Затова би трябвало да се храниме с натурално охлаждащи храни. Yeah, so you can watch my previous Prakriti webinar, or we are coming with the Prakriti webinar again. So you can watch that webinar where we are going to discuss more about the Pitta Prakriti and their diet. Може да гледате на темата на нашия вебинар Prakriti, който предстои в близко време, където ще говорим повече за Prakriti, за типовете тяло и за диетата, която е подходяща за всеки тип доша. Yeah. So in this summer, definitely you should avoid the spicy, oily things because they will increase the pitta naturally. И очевидно лятото трябва да избягвате лютивата храна и твърде мазната храна, защото те ще увеличат питата. Not to overeat because again this can disturb the pitta and other three doshas also. Не дейте да прияждате, защото те отново ще дисбалансират и трите доши и отново и пита също така най-вече. So you can have good amount of water content in terms of fruits and the vegetables like cucumber, carrot, beetroot or the watermelon or other fruits. Хубаво е да консумирате естествено много плодове и зеленчуци през лятото, които са естествен източник на витамини и минерали, също така и на вода. Това може да бъдат краставица, червено цвекло, различни плодове като пъпеши. And avoid too much of coffee, alcohol, smoking, carbonated drinks. И избягвайте твърде много консумацията на алкохол, на цигари, на газирани и студени напитки. This is what I can say for the summer you can do the best way. Това е което мога да ви препоръчам като най-подходяща диета за летните месеци. Okay. I think we are done. Мисля, че сме готови, но няма повече въпроси, може би. Okay, so thank you so much once again, everyone. It was very interesting to have this discussion with you all. Благодаря ви много, за вниманието и за това, че правите ни темите толкова интересни и по този начин ни мотивирате и ние да ви предоставяме информация за Ayurveda. So if you want to know more, again, we have your contact details on the screen. Ако желаете повече информация, може да се свържете с нас. Има въпрос, there's a question from Кирилка. Кирилка is our customer. Кирилка от Кърджали. Тя пита, биричка може ли? Аз същия въпрос задавам на доктор Сит, но той казва, че не може. Така че we cannot drink beer. Yeah. Бирата е алкохолна напитка, студена, затова е по-добре да се избягва, което не винаги ни харесва, но... Thank you very much from Milena Ivanova, from Maria Stamova. Yeah, so those who are, again, newcomers, beginners, they can repeat, they can watch this webinar again. We will give you the link. So it will be easy. Repeat this, try to again accept this knowledge. So it will be easy to understand our further webinars.
За начинаещите, които те първо навлизате в Аюрведа, ще получите линк, може да гледате този наш вебинар на запис, така че заповядайте отново, гледайте ни в YouTube или посещавайте нашите вебинари. Okay, so I'm waiting eagerly to see you all for the next webinar. Така че ще ви очакваме да ви видим на нашия следващ вебинар идния вторник. So until then, take care of yourself and your loved ones. Така че до тогава грижете се за себе си и за вашите близки и любими хора. Take care, stay healthy, stay happy. Грижете се за себе си, бъдете здрави и бъдете щастливи. Thank you once again. Good night. Take care. Благодаря ви още веднъж. Лека вечер и лека нощ. Good night.